Днес ще си говорим за една истинска революция в чаша. За бирния стил, който промени всичко и на практика дефинира какво означава бира за почти целия свят. Да, става дума за пилзнера. Звучи направо абсурдно, нали? Но историята на пилзнера започва точно така. Не като някакъв гениален план за съвършенство, а по-скоро като акт на чисто отчаяние. Нека се върнем назад, за да видим как се стигна до там. И така озоваваме се в град Пилзен в областта Бохемия, доста преди 1842 година. А там назрява сериозен проблем. Проблем, който е свързан с гордостта на града. А именно, бирата им е била просто ужасна. Опитайте се да си го представите. Отивате в кръчмата и никога не знаете какво ще ви сипят. Бирата е ту кисела, ту блудкава, почти винаги мътна и тъмна. Качеството било толкова трагично, че в един момент на гражданите на Пилзен им писнало и те буквално изляли десетки бъчви на площада в знак на протест. Тук не ставало въпрос просто за лош вкус, ставало въпрос за чест. Те са искали бира, с която да се гордеят. Точно това масово недоволство обаче се превръща в катализатор за нещо велико. Това е момента, в който отчаянието се трансформира в амбиция и се ражда една истинска легенда. И тук на сцената излиза нашият главен герой – Йозеф Гроу. Интересното е, че той не е местен. Той е, така да се каже, вносен специалист от Бавария, нает с една единствена, но много важна мисия – да оправи бирената криза в града. Гроу пристига въоръжен с баварските техники за студена ферментация. Но истинският му гений се оказва в това, че успява да ги комбинира с местните съкровища. И ето как революцията се случва стъпка по стъпка. Всичко тръгва от недоволството. То пък води до инвестиция в чисто нова модерна пивоварна през 1839. След това идва и точният човек – Гроу. И накрая, на 5 октомври 1842 година, идва голямия ден, в който той представя своето творение. Представете си шока. В един свят, свикнал с мътни тъмни ейлове, Гроу поднася нещо невиждано. Бира с цвят на течно злато, абсолютно прозрачна, с блестяща снежно-бяла пяна. Това не е просто някакво подобрение. Това е изцяло нова категория напитка. Буквално революция в чаша. Добре, но какво точно прави тази бира толкова специална? Хайде да надникнем под капака и да разглобим нейния ДНК код, за да видим кои са съставките, които създават цялата тази магия. Всъщност, тайната на Гроу се крие в гениалната комбинация на 4 много специфични елемента. Първо, водата в Пилзен е невероятно мека, почти без минерали, което позволява на другите вкусове да изпъкнат. Второ, моравския чемик, който е леко изпечен и дава фина бисквитна сладост. Трето, разбира се, е кралят на хмеловете, благородният саас, който носи онзи неповторим, пикантен, билков аромат. И накрая, всичко това се комбинира с лагерни дрожди, които ферментират бавно и на студено, за да създадат изключително чист и свеж профил. И има още нещо. Ключът към онзи богат, плътен вкус е един доста сложен и трудоемек процес, наречен тройна декокция. Накратко, част от малцовата каша се изважда, вари се отделно и после се връща обратно, за да повиши температурата на цялата смес. И това се прави не веднъж, не 2 пъти, а цели 3 пъти. Звучи сложно и е точно така. Но именно това придава на бирата онзи наситен, малцов характер и дълбок златист цвят, който е запазена марка на класическия чешки пилзнер. И тук е важно да отбележим, че не всички пилзнери са еднакви. Оригиналният чешки стил, заради тази декокция и местните съставки, е по-плътен, по-сладък, с по-богат малцов вкус. По-късно се появява и неговият немски братовчет. Той е по-светъл на цвят, по-сух и с доста по-остра на преден план хмелова горчивина. Реално това са две различни интерпретации на една и съща брилянтна идея. Тази стара чешка поговорка казва всичко. Може да си сварил най-добрата бира на света, но ако не я налееш правилно, всичко отива на вятъра. Перфектният пилзнер трябва да има гъста, плътна, мокра пяна. И тя не е просто за красота. Тя е като щит, който пази деликатните аромати на бирата от кислорода и запазва вкуса и свеж до последната глътка. И така, от малкия бохемски град Пилзен, тази златна бира тръгва на пътешествие, за да завладее целият свят и да остави една абсолютно незаличима следа в историята. Замислете се за това число – над 90%. Защо се получава така?
Ами защото чистотата, свежестта и най-вече постоянството в качеството правят пилзнера идеалната бира за новата индустриална ера. Вече имало влакове и бирата можела да пътува. Почти всяка светла лагер бира, която познаваме днес, от най-големите световни марки до малките локални пивоварни, дължи съществуването си на онази първа варка на Йозеф Грол. Той не просто създава нов стил, той създава световен стандарт. И наследството е живо и до днес. Съвременните крафт пивовари не просто копират класиката, те си играят с нея, интерпретират я. Появяват се американски пилзнери с аромат на цитрусови хмелове, нефилтрирани сурови версии, наречени Келер Пилс, и дори хибриди, които взимат чистотата на лагера и я комбинират с ароматното охмеляване на IPA. Стилът е по-вълнуващ от всякога. А как да му се насладим по най-добрия начин? Един от ключовите моменти е температурата. Трябва да е студен, но не ледено студен. Между 7 и 10 градуса по Целзий е идеалният диапазон. Тогава ароматите на малца и хмела се усещат най-добре и бирата разкрива целия си потенциал. А на масата пилзнерът е истински хамелеон. Неговата свежест и лека горчивина буквално изчистват непцето, което го прави перфектен партньор за по-мазни храни като риба или морски дарове. Върви чудесно с салати, с пилешко, а ако някой обича пикантно, пилзнерът е най-добрият му приятел, защото перфектно балансира лютото. В крайна сметка, точно в това се крие гениалността на пилзнера – в перфектния баланс. Той е достатъчно комплексен, за да бъде интересен и да има какво да откриваш в него, но в същото време е невероятно лесен за пиене, свеж и утоляваш жаждата. Това е златният стандарт, към който много пивовари се стремят и до днес. И сега, след като цялата тази история е разказана, може би следващия път, когато се избира бира, ще погледнем на пилзнера по малко по-различен начин. Дали ще е някой традиционен чешки представител, за да се усети историята в чашата, или пък модерна крафт интерпретация. Изборът е огромен. Интересно е кой е фаворитът на всеки. На здраве!